Синаговци е едно от селата, което тази година изпада от графата населено място, което само може да избере кой да го управлява. Хората са недоволни, защото според тях им се нарушават конституционни права. Това е най-лошото нещо, което едно село да не може да си избере кмет. Сега ни казват, вие имате право да се избирате кметски наместник, което няма да стане. Иван Иванов е кмет на Синаговци вече втори мандат. Хората го харесват и искат отново да оглави кметството. Но сега това може да стане само ако община Видин реши. Не е добре, по принцип хората са недоволни. Тук разговарям с тях. Искат да се избират кмет, защото другия ден, който стане обвинен кмет, ще назначи на Синаговци. Това може да назначи някой от Видин, примерно, или някъде от някъде да го пусна. Тук е готово. Хората не го знаят, не го познават, искат да си е някой местен. Според хората, кметският наместник е просто служител на общината и няма да е в полза на жителите. Това се носи в една фирма. Когато се изправиш срещу работодателя, ти си отиваш. Искаме демокрация, но при нас е декорация. Подобни са настроенията и на 8 км от Синаговци, в село Жеглица. Там жителите са малко над 100 човека, което автоматично ги лишава от правото да изберат кой да ги управлява. Видинския кмет, който да го направят, пусне едно допитване в селото и да се избере вече тук на този етап кмет. В някои населени места вече е започнала и подписка, в която ще настояват за пряка демокрация. Пряката демокрация, но тя не идва при нас в България. В момента имащите право на глас в община Видин са малко над 56 000. Данните са на Общинската избирателна комисия. Други данни пък показват, че раждаемостта намалява. Само по 6,8 деца се раждат на 1000 души, живеещи в областта. Единственият приръст е отрицателен. Раждат се само 600 деца, а умират малко над 2000 души. Все по 10 човека си отиват на година, а дали се роди един, дали няма, те това е положението. За последните няколко години две населени места в областта бяха заличени административно.